И здравейте хора! В това видео ще играем на Brawl Stars Friendly Battle с бобката X Pro Max. По-късно в видеото ще е неговия геймплей. Така, това е нашия общ канал, обаче в момента решавах да крие нещо не отговаряш и снимахме видео с баницата. За жалост. И нека да започваме. Ще играем Brawl Stars. Значи казваме какъв броуър да играем. Тук майче казахме да играем с Dynamite. Не. Тук казахме, че ще играем с един броуър. Така. Ще играем с Dynamite. А не, тук ги тролнах. Така, тук тролнах. Понеже не бях добър сейд. И тролнах. Така. И сега това ще играем цяло и се бием всички един за друг. Ще го казах така. Така, тук бяха събрани, че не трябваше да Dynamite на 8-бит. Но ще се случи нещо ужасно. И да знаете, ние се видим, да кажем, сега да се видим. Така, загубих тук, не мога повярвам, не знам как. За първи път правя такова видео да записвам вас. Окей. Тук играхме с Шели. Да, играхме с Шели. А не с Нита. Нита! Да не ме пранкне някой. Слушай. Хората знаете кой ще спечели. Красните лайк бутона и се абонирайте за нашия канал. Айде, да видим дали можете да го направите за 5 секунди. Айде, 1, 2, 3, 4, 5. Хора, не се самоубивам, умрях на добро. You look bored. А тази Джак изглежда на баница. Да. Тук чака 5 години да дерети някакъв. Боби, бобката X Pro Max. Хора, които искат да играят с нас, Brawl Stars или който да игра, да пише в коментарите. Не съм сигурен дали ще е такъв моето приятел, ама нищо. Тук майче няма да сложи Джаки. Да, тук ще сложи Джаки. Да, 100% ще сложи Джаки. Очаква 5 години да не сложи Ека. Не, Джаки. И така хора, това беше моя геймплей. Хора, днес ще играем с двама ненормалници на Friendly Battle. Хора, с кой играем, че забравих? Хора... Да, сега си слагам Джаки. Боби, само да питам, можеш ли се да сложиш малко част от моя геймплей? С малко част от твоя геймплей? Майче да, му трябва да го направя в друга. Да, мога, майче. Ама не половината
видео само половина видео мое и половина твое. Да. Как го правите го? Окей. Сейчас съм много Тин, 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 знам тин. да правят много неща, обаче това не ще мога. Чунчин тралеса. Хора! И баница, Янца баница се изложи пред камера. Отново. Аз съм Макс направо. Чакам битка! Я чакам. Ма Янца стригна от мен. Я бих. Хора, надявам се това да е легално. Абе, помни! Не! Ще умра от джати! Янца, диваме се. Баница, диваме се. Така си знаех! Не, ще го убия. Как? Не. Хората, които много видят се така подена в моя канал. Тук вече първа видео правим пранк на Боби, че е умрял. Кой каза? Аз съм на първо място, бе! Хора, събучи ми плана. Хора, да знаете, аз това го казах отдавна на хората, че сега ще го направя. Хора, плана ни сработи. Не беше лесно да направим този канал. Никак си не беше лесно. Аха, чудихме си да си направим името 50 000 пъти. Чудихме се какво да е името 50 000 пъти. 1 час. 1 час. 50 000 часа има предвид. Питам единия. На другата БГ. Да, другия, не. Питам. Гангстерите, двамата. Не. Дайте, хора, айде да играем с Шели. А после с Брок. С Шели. Сега пичаш ще сложи. Сега пичаш ще сложи Едгар. Трябва Шели ще бъде нещо. Добре, вярвам ти малко. Малко. Ами, значи гледаш правилно. Аз съм Шели. Сложих си най-редкия скин на Шели. Добре. Аз не. Ничончин тралала. Най-скъпия скин на Шели. Хора, ето къде съм я за Бо ти сложи митик скина на Шелито. Янца, бегай! Повече ти препоръчвам да... легендарни моменти на YouTube. Нали? Всички коментарите ще пишат времето на видеото в неговата част. Да. И сега се рекордят. Ето я! Кой? Бобеко какво? Аз съм... И това беше... И хора, това беше от видеото. Аз съм Дес. Надявам се да ви харесало. Адиос. Шегувам се, няма. Ничончин тралала. На чин-чин-чонг. Така, хора, още една-две игри, че няма много батерия. Опитахме да си направим добро видео, просто няма много батерия за това. Айде една последна игра. Хора, това ще е последната игра. Играем с Брок, дайте ред всички. Но бързо, че имаме 3% батерия. Янца! Не, Янца. Алекс, ти сега си сложи Шели. Не. Едгар. Абе, дай ред и ще видиш. Янца, дай рейди, ще видиш. Меме. Абе, банице, знаеш какво? Я бъде да са. Дай ред и, ще кикне. Не. Сложих си... Едгар. Да. Thank you. Най-хубавият Едгар. Според мен направят скин на стария Брок. Нали слагат нов. Имаше скин на стария Брок. И то безплатен. На този Брок сега. Трудно пак ще го направят ремонта. Не! И така беше
И хората ще видите. И... Харесало. Мазна. Гласа ти е празен,